слагаме цимента, затваряме вратата и ти вече сме спокойни. Нямаме един лев с двамата, нищо, само заяви. Точка. Глокоза и дишим спокойно. 10 дена лежач. Чакаме да ви какво ще стане. Работа имаме, нищо, всички опити са спрени, нищо не стане, няма. След 10-15 дена дуплите цимента се стигнаха безусловно, станаха на такива нормални цени, което значи 20-30 пъти се дигнаха. Отиваме от лагер, виждаме, вземем цимента, продаваме, пари да идват да почваме нови. Мърля първата дупа, обаче това е мърда. Още една дупа е мърда дупа. Да, и един чук, тън, да се върна. Пак чука ми на стара. Преплъскаме с нея, няма цимента, не мърда, не мога отрасти ги, не да го разрушим. Отрасти ги мърда. Веднага в мейто набирам един инженер, дека да мога да пробивам нещо. Този човек донесе някаква адска машина, която аз не бях виждал с някакви лично ударение. Не знам какво може да се разумам, да разбира се, даш на чука, чука си едно калачо. Има да си. Нещо не бъдем. Един инженер в устройство, да влизаме по цената, да бъдем, да правим нещо. И сега там има шампанско, чехли и цимент. Някой не беше ли не. Не, доста така не. Може да видим без цимент. Значи хора долу и това бъде. Ето само към къде да бъде. А той си мета стана така, защото има отеч. И се спътил така, степен ние не може. Като се правят цементи пясъка, пък там няма пясък. И така, пусти го със фимен, защото всичко, което изможем да направим, направим, не стана за него. И останаха, не ти представя как сме се чувствали. Особено аз. 0-0. Чудите. С хилени шифтови улици, не знам какво, няма. Едно помещение е празно. Имаме това ти? Забрави. Забрави и аз да си не спомням, знае какво ще стане. После разбрах. И седа